Сега казаха над 250 човека, цялата група. Основни персонажи, бабугери, болен здравновщи, пепеляш, поп, дявол. Много пъстра, много разнообразна е групата. Групата е създадена през 2000-та година от Румен Асенов и от тогава продължени на 23 години. Групата се разраства до 360 участника. Веселяци пазят старите петрички традиции, като включват в изпълненията си обреди и обичаи от региона, стихура и вземат участие във всички кухенски фестивали, отличавани с големи награди. Добре дошли! Свирджии, табанджии тук като мен. Те присъстват и обичат нашия празник. Верно е! Thank you.
на група Веселяци Петрич. И нека да честитим на всички Банго Василий. Нека това да е поздрав от тях за всички роми в България. Thank you.
всички роми! Честит Ванго Василий! Да сте здрави и живи и все така хубави! Изключителна организация, изключителен темперамент,